А сега следва разговор с президента от 1997 до 2002 година Петър Стоянов. Преди това да чуем как отговори президента Володимир Зеленски на исканията на Кремъл Киев да се откаже от членство в НАТО, да признае Крим за руски и да признае за независими така наречените републики Донецка и Луганска. Въпросът е по-сложен от това просто да ги признаем. Ние имаме възможното решение и резолюция за тези три искания. Президентът Путин трябва да започне диалога, вместо да живее в информационния балон без кислород. Здравейте, господин Стоянов. Добър ден. Сега нямах, друга беше темата, но понеже чухме преди малко президента Радев, който каза, че не е работа на НСО да рие сняг пред премиера. А каква е работата на НСО всъщност? Последната година НСО сякаш стана дежурната изкупителна жертва за всичко. Миналата година даже бяхме свидетели на едно нихилистично отношение, защо ни трябвало НСО. Повече от 20 години нямам охрана, така че не съм лично заинтересован, но в НСО работят достойни хора и НСО е част от държавността на България и това трябва да се разбере от всички. На времето си спомням, преди нападението върху кулите близнаци, имаше министри от скандинавските държави, които ходеха с велосипеди на работа. След това обаче всичко рязко се промени и дори у нези държави, които нямаха подобни специализирани служби, ги създадоха. И е много глупаво ние изобщо да атакуваме и да критикуваме нещо, което наистина е част от държавността на България. Ако нещо не е свършено както трябва, само защото е част от държавността, да премълчим ли? Разбира се, отделно колко хора работят там? Мнозина задават и този въпрос. Колко хора работят в тази служба, която по закон трябва да отговаря за трима човека? Не само за трима човека. Една вътрешна проверка никога не е излишна. Аз даже нямам представа какво точно се е случило. Но по принцип смятам, една снежна топка уцели премиера. Но по принцип смятам, че отношението към НСО трябва да е като към една държавна институция, която заслужава всичкото наше уважение. Добре. Сега обаче ви връщам към темата, заради която ви поканих. Чухте преди малко Зеленски какво каза. Очевидно е разгневен на Запада за това, че не отказва да пази небето на Украина. Чувства се някак измамен и сякаш е готов да преговаря за неутралитет с Путин, макар че той го каза още на третия ден от войната. Та мисълта ми е, това поведение на Зеленски и поведението на Запада не дават ли кураж на тези, които защитават Русия, казвайки Запада и САЩ изиграха Украина? Нищо не е така просто, както изглежда. От гледна точка на морала, Украина заслужава не само всички наши симпатии, но и едни далеч по-активни действия. Това няколко пъти казва президента Зеленски, че всичко, което се случва в Украина, е пред очите на Запада. Той даже каза европейските чиновници. От друга страна обаче никак не е лесно за НАТО да вземе решение за директна военна подкрепа на Украина. Защото това наистина може би означава една нова световна война. Така че нищо не е така просто, както изглежда. Да видим как ще се развие ситуацията за напред, но защото очевидно ние, най-малко аз, мога да повлияя върху развитието на тази ситуация. Но това, което мен ме притеснява, е отражението на случващото се в Украина, тук в България. И не само от гледна точка на икономиката. И не само от гледна точка на евентуалните бежанци. Слава Богу, ние показваме една много висока степен на състрадание към тези хора. И това заслужава нашите адмирации. Но в чисто ментален, народопсихологически план, аз мисля, че това разтърсва и с основи българско общество. Говорихте за снежни топки за 3 март. Ами аз лично се почувствах обиден, дори унизен от това, което се случи на 3 март. Представете си на нашия национален празник. Малко преди или малко след панахидата за загиналите и прозвучаването на българския химн, група хора замерят с снежни топки и с ругателни думи българският министър-председател и българският председател на Народното събрание. Застанали под чужди знамена и под огромен плакат, на който на руски пише «Благодарим на Русия». На време си спомням, споменах кулите близнаци, тогава един френски вестник излезе с заглавие «Всички сме американци». Днес всички сме американци като солидарност. Мен ми се щеше в този ден всички български политици да кажат днес всички сме на страната на министър-председателя и на шефа на Народното събрание. Няма никакво значение
дали си техен политически поддръжник или техен политически опонент. Затова, защото националният празник на България, освен всичко друго, има и политическо, терапевтично въздействие върху българските граждани. Когато застанат заедно представителите на всички български институции, народа си казва да, те може да се карат по цял ден за текущи политически дела, но ето на националния празник са заедно и това ни вдъхва увереността, че в тежки, в важни за страната ни моменти, те наистина ще бъдат пак заедно. Това не се случи и аз съм изключително разочарован от това. Аз не случайно зададох така въпроса. Знаете, било и повече, но сега според последното социологическо изследване на Alpha Research, около 30% от българите са на страната на Путин в тази война. Аз подозирам, че са повече, защото колкото и да са паднали драстично след агресията, която той нанесе. Но благодарността към Русия, усещането, че Украина е изиграна от Запада, не дава ли алиби на тези, които застават на страната на агресора? Аз мисля, че хората, които участват в този дебат за или против Русия, по-специално тези, които защитават политиката на президента Путин, нямат сериозни. Те имат ирационално поведение, нямат истински сериозни мотиви. Българското русофилство, наричам го така за по-кратко, въпреки че група хора да узурпират думата русофили, според мен не е съвсем правилно. Но българско русофилство, макар и с далечни корени, е един много особен феномен, който липсва навсякъде другаде в Европа. Нашите русофили правиха молебени за здравето на императора. След това бяха съветофили и подкрепяха власт, която разстреля последния руски император, заедно с съпругата му и непълнолетните му деца. Сега същото такова ирационално русофилство виждаме отново. И голямото ни безпокойство трябва да е за това. Винаги ли, когато Русия направи някакво важно геополитическо движение, не непременно война, както е в този случай, това винаги ли ще се отразява така пагубно на българското общество и ще ни разделя? Докъде са границите на така наречената благодарност? Няма ли най-после да застанем зад наш национален интерес? И понеже всички повтарят националния интерес на националния интерес, ясно е, че всички политици казват, че защитават националния интерес. Големият въпрос е, кой е нашия национален интерес? Дефинирането на нашия национален интерес. За мнозинството русофили в България, българският национален интерес е неразличим от националния интерес на Русия. Това просто не е така. Това трябва да се разбере. Има моменти, когато нашия национален интерес е противоположен на националния интерес на Русия. И ние това трябва да го защитаваме. Не с агресивна риторика. Дума да не става, защото това издава комплекси за малоценност, нито дори с този провинциален зевзеклък по отношение на Русия. Напротив, отношението към Русия трябва да бъде много отговорно, но в същото време и много категорично. Тогава то ще бъде ценено и ще бъде разбрано от българския народ. Ами, в самите политици има такова разделение. Даже имам усещането, че в коалицията, която ни управлява, също има такова разделение. А вие искате някак обществото да се обедини около тезата, че трябва да защитим националните интерес. Ами за това говоря. И как да стане, господин? Точно за това говоря. Защото отношенията между Русия и Украина са много сложни в исторически план. Ама изключително сложни, наистина. Даже един голям руски публицист преди 3 дни в едно интервю, не публикувано, не излъчено по централните руски телевизии, каза, че винаги в моменти на кризи и руските императори и сега президента Путин прибягват към така наречени, той ги нарече малки победоносни войни. Войни, които те смятат, че ще спечелят много бързо, много лесно и по този начин ще отвлекат от общественото внимание от важни вътрешни проблеми на Русия. Така сравни Кримската война при Николай I, японско-руската война 905 година при Николай II и тази война. Но отношенията са изключително сложни, изключително деликатни. За много хора, включително и за мен, тази война, днешната, може да се окаже последния стадий за изграждане на украинската национална идентичност. И това е важно да се разбере, дали в стратегически план всъщност тази война няма да се обърне срещу големите стратегическите планове на Русия. Това ще консолидира украинската нация. Ами, това вече е безспорно. Каквото остане там след края на войната, вече сякаш ще бъде консолидирана украинската нация. И нека да сме наясно, защото
този дебат русофили, русофоби, американофили, американофоби, често пъти се казва, американците ги подстрекаваха и вие горе-долу дадахте този едно, Запада ги подстрекаваше. Ама и Зеленски го казва. Усетил се излъган и разочарован. Берлинска стена, това нали въвода в тези, които оправдават Путин? Съветския съюз продължи още няколко години своето развитие, своето съществуване. През 91-а година президента Буш посети Киев. Произнесе една своя знаменита реч, която в политическите анали остана като Чикън Киев реч. Пиле по киевски. И там той, тук ще се очудите, каза, че заклеймява самоубийствения национализъм на тези украинци, които искат отделяне на Украина от бившия тогава Съветски съюз. Американците се страхуваха, че разпадането на Съветски съюз ще увеличи риска от ядрено оръжие, защото вече не само с един трябва да преговаряш, който е шефа на Русия, трябва да преговаряш с шефовете на Украина, на Казахстан. От тази гледна точка, и всъщност 5 месеца само след това, независимо от тази американска позиция, която не беше никак добре приета в Киев, между другото, имаше референдум в Украина и 92% гласуваха за независима Украина. Затова си мисля, че това, което се е случило в Украина, трябва да ни доведе поне до 2, може би до 3 важни извода. Първият е, че наистина е крайно време да имаме българска национална позиция и да сме съвсем наясно, че тази позиция не винаги ще бъде идентична с позицията на Русия. Това трябва да го приемат и нашите русофили. Обичаме Русия, но повече от Русия трябва да обичаме България. Това е задължително. Аз си спомням, след като подадахме молбата за членство в НАТО, което не беше прието, разбира се, с радост от Русия, аз трябваше да направя едно посещение в Русия, да се срещна с президента Елцин и сред аргументите, които му давах за нашето членство в НАТО, беше и този. Аз му попитах какви са отношенията им с държави като Франция, Германия, Холандия, Белгия. Той каза, прекрасни са, ние имаме великолепни отношения с тях. А ето казах му, отношенията ни между Русия и България са някак двусмислени. Затова искам да станем членове на НАТО, за да имаме ясни отношения. Да, имаме обща история, да, обичаме Достоевски и Чехов и така нататък, но трябва да имаме ясни отношения, да избегнем от тази двусмисленост. От тогава минаха 25 години почти, тази двусмисленост продължава да ни преследва до кога? А много дълго ще ни преследва. Тази двусмисленост ни преследва и по отношение на НАТО, господин Стоянов. Ние в момента говорим за натовските войски, част от обществото, част от политическия елит, за натовските войски като за някакви нашественици, които ще дойдат и ще ни превземат страната. Ние се държим като присъдружни към НАТО, а не като членове на НАТО. Нали разбирате, тази двусмисленост при нас се е превърнала в характеропатия, национална, политическа и историческа. Няма с какво да ви възразя. Това е точно така. Това е точно така, за съжаление. И за това казвам, в дъл са не само български политици, но и български интелектуалци, журналисти, общественици. Крайно време е да разберем това. Нещата не са черно-бели. Нещата не могат да бъдат поставени по такъв спекулативен начин. С Русия ли си или против Русия? Не сме изправени пред такъв избор. Наистина не сме изправени пред такъв избор. Но ние ще имаме и други влияния благодарение на украинския конфликт. Трябва да се замислим и за много други неща. Например? Ами, ние така почти винаги разделяме руската интелигенция. Това е клишето, което повтаря почти всеки в България. Но това е вярното клише. Толкова е вярно. В известен смисъл, да. Но да обичаш Достоевски и Висоцки и да не понасяш Путин. Това е прекрасно. Това е прекрасно. 1831 година избухва едно голямо полско въстание. И тогава Пушкин написа едно свое стихотворение, казва се Клеветни към Русия, към клеветници на Русия, в което има един знаменателен стих. Той казва, кто устоит в гигантским споре, кичлива и ляхи. Или горде рус, кой ще стои в този гигантски спор, поляка, малко обидно е даже кичлива и лях, или гордия руснак. Дали славянските ручи ще се влеят, казва той, в голямото руско море, или то ще изсъхне, вод въпрос. Това е въпроса.
Това е смущаваща идея от днешна гледна точка. Сякаш Русия е обречена да изчезне, ако непрекъснато славянски ручи не се вливат в това огромно руско море. И Пушкин пише това даже не адресирано към поляците, а към френските парламентаристи, които по това време обсъждат въпроса дали да ни помогнат на горката Полша, която очевидно е по-малка и е жертва на агресия. Нещо много склонно се получава, както виждаме и сега. Аз също така мисля, че една от последиците на тази война е, че идеята за панславянска и ортодоксална, православно-ортодоксална дъга получи много изключително тежък удар, защото каква славянска и каква православна дъга, когато нападаш втората по големина славянска и православна държава, докато основен обект на нападението е източна Украина, където са православни. Основно-православни, западна голяма, са католици. Това в много голяма степен минира идеята на някои днешни руски мислители, които са привърженици на президента Путин, за създаване на подобен тип дъга. Но очудващо е, наистина е очудващо. Ние този спор сме го водили преди 140 години, горе-долу, веднага след съединението. Докъде да стигне степента на благодарността. Захари Стоянов има един много добър материал, казва се «Виновати ли сме?», публикуване годината след съединението, 86-та. Той там цитира един голям руски публицист, Иван Сергеевич Дурново. Скоро си припомнях тая статия, в която руският публицист казва: крайно време да заявим ясно и да не лъжим никого. Да, ние искаме Цареград и Дарданелис. Това трябва да бъде ясно казано. Защото ние имаме право да заградим, казва той, нашия двор. Захари Стоянов в своя си стил отговаря: добре, ваша милост, ма нямаме ли ние право да заградим и нашия си двор? Колкото и да е малък, той е по-малък от една ваша губерния. И продължава Захари Стоянов: добре, да има, като се изчерпат вие всички аргументи, вие ще кажете: ами така е, защото ние сме силни, а вие сте слаби. Еми кажете, казва Захари Стоянов, така. Вие сте силни, ние сме слаби, за да не общуваме повече, да не кореспондираме повече с аргументи, че страната е на... че правото е на страната на силни. Сега обаче не е така. Колкото и банално да звучи, ние сме късметли, че ние сме член от... че ние сме член на НАТО. Това, което украинският народ не защитава с такива саможертви и с кръв, ние го получихме по правото на един избор, който тогава нареках цивилизационен избор. В последно изречение. И точно това не бива да се забравя. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас. Че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.